Това видео ще ви покажа кой е правилният метод за коригиране на белия баланс и кои са стъпките за преминаване от това изображение към ето това. След като сме се отворили CoverTab и сме си направили всички цветови корекции и грейдинг, идваме при нова за белия баланс. Така, запазвам този вариант за версия 1 и изключвам всичкия грейдинг на картината, за да започнем от начало и да се види по-лесно финалния резултат. Така, изключвам го. Това е корекцията, която съм направил на белия баланс по правилния начин. Нулирам го, за да започнем от начало. Така, това е кадъра, който е прекалено топъл и трябва да оправим. Често може да спаднете в тази ситуация с тотално сгрешен бял баланс. При мен се случва в ресторанта, когато осветлението е било едно, след това осветителя го сменя с коренно различно. Или пък едната ви камера е в един цветови баланс, другата камера е в леко различен. И начинът, по който ще покажа, действа най-добре. Защо не е препоръчително да се работи с температурата и тинта? Когато изстудим, за да направим ризата бяла, нещо такова. Малко ми зеленее, може би малко. Нещо такова, сякаш. Е, добре. Кожата на лицето прекалено много червене. Ето тук от Scopes може да по тая линия да се водите, за да имате правилните цветове на лицето, на кожата. В случая малко отива към червено. Така, единият вариант е да дойда тук в офсет и да придвижа насам. Пак не ми харесва напълно, може би нещо такова. Ай, преди след. Добре, сега ще активираме всичкия грейдинг, който съм направил, за да видим какво се случва като крайен резултат. Ето го, малко тук е изгоряла ризата, трябва да се наместят някои от нодовете, но общо взето това е като крайен резултат, когато работим с темпа и тинта. Добре, запазвам го като вариант. И сега ще ви покажа правилния метод, който аз ползвам за перфектния бял баланс. Тъй като този метод с темпа и тинта в доста от ситуациите може да не е достатъчно. В случая е приличен резултата, като изключим изгорялата риза, която лесно ще се оправи. Но в много по-драстични случаи, когато е още по-изкривена картината, дори тук няма да помогне, затова сега ще ви покажа как да го оправите, ако от тук не стане. Но дори от тук да стане, с втория метод, който ще ви покажа, ще е още по-качествен. Така, нулирам белия баланс отново и се връщам в изходна позиция. Това, което правя аз, е следното. Първо работя с офсет, след това с лифт, гама и гейн. Но първо в офсет да се направя базовата корекция. Идвам върху червения цвят. Само ще има тук нещо, така. И го свалям надолу. На нещо такова. Идвам върху синия цвят и го вдигам нагоре. Така, и зеления малко. Идеята е тук да получим бяла риза, която може да видите ето тук. В Scopes. Но както виждате, имаме проблем. Кожата лилаве, фона си не е и той лилаве и трябва да го оправим. Идвам на лифт и хващам синия цвят и го свалям надолу, за да това е нещо такова. И повдигам червения цвят. Така. След като съм вдигнал червения цвят в сенките в лифта, идвам в средните стойности в гамата. Тук пък ще сваля червения. И ще повдигна синия. Сега тук идеята е да наблюдаваме кожата да съответства на тази равнина, за да бъде в правилния цвят. Може малко насам така. След което идвам в гейн и започвам да вдигам малко червения цвят, така. Синия може би нещо такова. Така, след което идвам тук и на сенките виждаме, че са малко повече в червената гама.
Малко ще... Изключвам всички грейдинг, който съм направил в принцип предварително. И това са вече двата варианта. Тук може да видите версия 2, която е с temp и tint, как изглежда като крайен резултат. И версията, която е с метода на lift gamma и gain. Отново да уточнявам, и двата варианта работят в различни случаи, но този, който предлагам като втори вариант, работи във всеки случай, без изключение. Докато първият вариант с temp и tint, много често не е достатъчно и нещо винаги има, което не е наред. Докато тук може перфектно да се го балансирате всяко едно нещо, което искате по картината. Това е под днешното видео. До следващия път.